Здравейте, скъпи приятели, с теми от нашата електронна поща. Като сега се спирам на въпрос от Светослав Стойков, който е свързан с Фернандо Алонсо, на когото той е голям почитател. Вече не следи и Формула 1 с такъв голям интерес, както в миналото. Въпрос е свързан с това дали има шанс и вероятност Фернандо да се върне във Ферари за сезон 2020 година, имайки предвид огромния брой грешки, които прави Себастиан Фетел. Честно казано, не мисля, че има какъвто и да е шанс Фернандо Алонсо да се върне изобщо в Формула 1. В Ферари вероятността според мен е практически не съществува поради много причини. Най-малкото поради начина, по който се разделиха преди няколко години, поради желанието на Фернандо да получи цялото обезщетение, което те му дължаха по силата на контракта, който предварително бяха сключили тогава, когато те обявиха, преди да са анонсирали раздялата си с него, обявиха, че Себастиан Фетел идва като пилот в Скудерията, нещо, което беше грешка на Маркьоне и за което го отнесе Марко Матиачи. В крайна сметка това обаче е само част от проблема между Ферари и Алонсо. Много негативни емоции се натрупаха в годините в работата на Фернандо с Ферари. Аз не съм склонен изобщо да се съгласявам с насажданата от страна на британските журналисти теория за това колко лош съотборник е Фернандо Алонсо, как създава някакви страшни напрежения. Чудно ми е защо не ги създаваше в Макларан сега във втория му период и защо не ги създава в Тойота и по какъв начин се справяше преди това в Рено. Но както и да е, темата е много дълга. Не смятам, че е възможно изобщо Фернандо да се върне в Ферари, обаче поради действително много причини, свързани с неговото желание да получи най-добрата кола, която може би вече Ферари не е както през миналата и по-миналата година в голямата част от състезанията. Самото връщане към нещо, което вече се е случило, също ми се струва невъзможно. Ферари абсолютно смятам, че ако изобщо се разделят с Фетел, ще заложат на Шарл Люклер. Вероятно и на някакъв друг вариант голям, ако евентуално успеят да направят някаква сделка с Льюис Хамилтън, но не и с Фернандо. По същия начин приблизително стоят нещата и с Мерцедес, защото да, сега доктор Цетче го няма, който имаше много горчиви спомени от 2007 година и остана до последно обиден на Фернандо, че той се обърна срещу отбора си. Причините за това обаче са съвсем различни. В крайна сметка Мерцедес нямат абсолютно също никакъв интерес, ако щете чисто бизнес погледнато, от това да вземат испанец. Да, окей, цяла Латинска Америка обича Фернандо или една най-малка част от света, но за Мерцедес присъствието на Льюис Хамилтън, пак от тази гледна точка, чисто търговска, ако щете, е с пъти по-важно. Тъй, че реално не смятам, че съществуват каквито и да е реални възможности за попадането на Фернандо в един от двата големи отбора. Не говорим за останалите. По-скоро той ще остане обвързан с Макларан в търговски план, вероятно с някакви следващи участия в Индианаполис, в някакви други състезания. Но Формула 1 за Фернандо Алонсо, според мен, е затворена страница. Макар че във Формула 1 никога не можем да сме сигурни в подобно нещо и да кажем, че нещо е абсолютно окончателно, но няма тези признаци, които примерно имаше при прекъсването на кариерата на Ален Прост или при прекъсването на кариерата на Ники Лауда, защото, окей, те се отделяха от Формула 1 за известно време, но беше ясно вече, че имат контакт с следващото звено, в което да се включат в спорта и да продължат кариерата си. Сега в момента в съвременната Формула 1 има само два отбора, където Фернандо би искал да се състезава и където пък в крайна сметка няма как да се случат нещата за него. Така че не е много обнадеждаващ отговор относно неговото бъдеще в Формула 1, но такива са реалностите. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.